Здравейте, пичо, аз съм Шарл Хекс и както виждате, днес играем Rocket League и продължаваме да видим как ще се развият днес нещата. Помните, предния път влязох в Gold дивизията, така че предполагам ще ме пуска срещу все по-добри играчи и няма да бъде лесно. Ох, аз направо му я свалих. Перфектно начало. Исках да я изчистя, пък аз му я дадох точно. Great pass. Брат, какво да направя? Аз от нея знам, че ще е там. Маймуна такава. Спокойно, бе. Опа, това го префърлих. Сега ще си го върна. Иии, дем, не успях. Мале, бях на коса ми, дече. Стой! Еба си бой, еба си чугото. Бегай от тук. А, така. Та, добре, оцели. О! Их, тази пан не беше много добре. Аее, пак аз я закачих, край! Край! Къш, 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 няма буст, няма буст. Защо няма буст на тази карта, бе, what the fuck? Но са далеч някакси. Давай! Браво, карая. Не, изкарая. Ужас, ужас. Дефенд, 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 дефенд. Не! Той вече ме псува. Ами, така или не, че влизаше. Аз опитах да я изкарам. Don't hit me, bro. Само да не лефне. Аз съм на първо място от отбора, имам две асистенции. Не имам само една сейвка, така че ужас. Спокойно, бе. Ще оправим нещата. Тия не са толкова добри. Върза им. Да. А, така. Ооо, той я вкара. Няма, няма, няма фащане. Хе, хе, опита се, браво, братленце. Той дето ме хейти. Е, какво просто е би напред, са. Добре, че нямаше никой на вратата. Спокойно. Абе, това е много тъпо, че се вижда чата и за двата отбора. Их. Добре, защо всички тръгват в атак? Оф. Май ще се наложи да седа в защита повече. Не знам. Добре. Вземи буста. Добре, че беше топич. Тая, аз изчистих! Е! Добре, се та. Ванто е, че изчистихме. Гледай как я удря с гръб с всичко. Тоест, която част от колата намери стая чисти. Е, това е моят момент. Аз се вкарах, не! Нищо да е. За асистенция, брои се, добре, брои се за асистенция. Нямаше да влезе май. Но важното е, че успяхме, сработихме се най-накрая. Той спя да ме псува. Сега пък те почка да се псуват, найс. Стои отзад. Какво да направят, че така се получи, че точно при мен да станат головете? Ай! Тук не го оцелих. Damn. Мама мия! Айде, господин Спароу! Добре, я даде иначе. Ама, не беше много добре. Върнаме. Буст, буст. Тия пичове грабят всеки възможен буст. Не, не ми стигна буста накрая! Фак! И то няма. Всеки взима, само аз оставам без. Геса, пак ще го вземат. Пучена ги хора. Не, ей! Мале, добре, че я изкара. Че не оцели вратата, бе. Нищо. Не оцелих право. Тая, кой я пипна аз? Хе-хе, добре.
Наша как се беше засилил. Хареса ми. Ама. Не, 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 не! Басти грозния гол! Ужас! Гледа как мина покрай мен. Не успях да реагирам просто. Като бавно развиваш седях и гледах. А, не. Стоя, аз няма да ходя са напред. Нека те ходят. Някой... Натам. Надалеч. Е, няма що много далеч. Rest in peace. Гол, гол, гол! Нямаш кой там. Пичуе, давайте! Не, това па оцели край в караха ни. Аз си мислих, че аз съм зле. Джак Спарло ни е... Като гледам... направо е! Абе, защо на мен не ми се зачитат ударите, като имах удари? Та ще я загубим, дайте поне да вкараме още един гол. Да не сме толкова капо. Еле! Ужас, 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 ужас. Ескейп, брат. Ескейп. Гледайте, аз дадох буста, защото мислех, че ще атакува. Няма. Тоя матч ни размазаха. Сега сте готови за вторият матч. На мен ми свали ранка на Силвърчен. Така че предполагам, че сега тия ще бъдат по-слаби. Ще им напълним кошарата, то е ясно. Чай сега да не говоря предварително. Леле, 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 леле. От гол линията изпускаме. Ей, караха, браво. Аз гледам да седа по-отзад, защото те се пуснаха и двамата в атака. Найс комбо, ломбо. Господин Рики ли я вкара, да? Той я вкара. Край гол. Леле! Леле! Аз заказах тия пичове, не знам какво става. Стой! Далеч! Чай, ти искам да я напипам във въздух. Их, защо я свали, бе? Трябваше да я вдигнеш. Ех, напред, назад, напред, назад. Зави ми се свят, брат. Оу! Мале тая! Леле, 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 не! Нищо не виждах от това! Оф! Красота! Аз влязох във вратата и... Ужас! Чакай, бе, ка... Защо да се предаваме? Кой е толкова откачен? Ей! Тук има ли буст? Има. Сега ще караме спокойно. Ох, ама... Айде! Айде! Тем! На, не мога да направя нищо! Останах под топката просто. Той го прескочи. Айде! Сам се центрирам. Газ, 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 газ. Браво! Дори не ми го зачете за асистенция. Добре, нищо да е. Важното е да бием. Проблема е, че имам много време. Съжалявам, буста е мой. Стига сте ми го взимали.
Бум! И то пък право нагоре се отсече. Давай наш! Не бе, мале. Ужас! Не знаме какво става. Не му стигна бушчето на този пич. Сега двамата ли ще скачаме за една топка? Нагост. Някой да извади? Ноуп. Та влезна! Та влезна! Ха-ха! Ужас! Топич, карай баси гола! Гейт! Ето с рекошет. Мале, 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 мале. Добре. Тука ни върза жестоко. Чакай, той не може да си повярва. Аз съм! Казах си го. Нямам буст, нямам буст. Ще вкарам ли гол? Или ще съм на сук от тия два матча? Подай! Подай! Не! Оставам самотен без гол. Единствено аз. Те имат по два и аз. Геврек, брат. Геврек. Та даже не оцели като хората. No power. Атака мен! Остави! Остави! Не! Шит! Пак не ми достигна. Абе, сега ги правя тука като Меси. Гледай са. Ма нямам буст. А, ето. Атака! Ох, защо я пипна, бе? Тък му щях да бусна нагоре и... Всичко беше планирано! Край това кара. Добре. Семчица. Не си я води толкова дълго, братле. Ей, та... Ми я хлъзна точно над главата. Напри ми шапка, гледайте. Много тъпо ме трикна. Опа! Jesus. Тридесет секунди. Ще успея ли да вкарам почетен гол? За вас хора. Ще се опитам. Ще направя всичко от себе си. Дайте да видим са. Така. Та тръгна напред. Няма буст тука. Не! Изтече. Но! Точно на голията тупна. Леле, мале, добре. Спечелихме и аз съм... Никакъв, 14 болта, че имам само. Поне ранг къпнали ме. Да, отново ме върна в голда. Промоушън. Yes. Добре, значи загубих ранг, спечелих ранг. Какво съм аз? Нищожество. Да. Попичваме, това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви харесало. Ако е така, мога да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сите всеки ден. Освен това не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите до описанието и го личете. Бай-бай!